Пътни полицаи и деца от детска градина Еделвайс в Кюстендил проведоха акция посланията на есеният лист. Инициативата е част от националната кампания по превенция на пътните злополуки, която се провежда преди началото на зимата. Децата връчиха своите послания за спазване на правилата на движение по пътищата под формата на есен лист на водачите на моторни превозни средства. Да карате внимателно, нали? Да, и да пазите, заповядай, това е за вас. О, мерси много. Да, да пазите децата на пътя. Инициативата е на ръководството на детската градина. Целта е да се фокусира вниманието на обществеността върху дисциплината на пътя и спазването на правилата за безопасно поведение, като се посочи важността, например, на родителите и на възрастните за възпитанието на пътната култура у подрастващите, каза Валентина Стоянова, старши учител в детското заведение. Нашите деца с много голямо желание и ентусиазъм върху цветни листа с есенна окраска написаха своите пожелания за безопасно поведение и толерантност на шофьорите към малките участници в движението. В нашата детска градина, съвместно с родителите, се провеждат много мероприятия относно безопасност на поведението на пътя. Провеждаме празници, провеждаме викторини, провеждаме 5 минутки с по-големите деца, като нашата идея е децата, когато дойде време за училище, да бъдат подготвени и да бъдат добри участници на пътя. Есният лист, който децата поднесоха на кюстендилските шофьори, е символично пожелание за безопасно движение през предстоящия труден и опасен зимен сезон и е препоръка за безопасно шофиране, добра подготовка на автомобила за зимата, шофиране с намалена скорост, толерантност на пътя. Есният лист също е посланик на пожелание за здраве и живот, което е най-необходимо на водачите и другите участници в движението.